За различните страни, изтокът и западът са понятия, натоварени с различно географско, историческо и политическо съдържание. За България изтокът е Русия и респективно Съветския съюз, а западът е Западна Европа и САЩ. И макар че сърцето на Русия се намира в Европа, тя толкова се е ширнала в Азия, че твърде често е неразбираема за европейците. И обратно, въпреки че САЩ географски са твърде далече от Европа, в политическо и културно отношение винаги са били твърде близо до нея. България, като една средно голяма южноевропейска страна, 8 милиона население и 111 000 квадратни километра, винаги е била внимателно наблюдавана и от изтока, и от запада. И все пак, вероятно винаги повече от изтока, най-малкото поради православното си християнство и славянството. Още от отделянето на България от Османската империя през 1878 година българското общество се разделя в мнението си дали държавата и политиката й трябва да бъдат ориентирани към Русия, която е православна и помага за независимостта на България, или към западноевропейските държави, които са по-добре развити, по-модерни, но и по-индиферентни по отношение на страната. Става дума за прословутото противостояние на русофили и русофоби, продължило до Втората световна война и станало повод за немалко жертви в буквалния смисъл на думата и от двата лагера. Основен и характерен представител на русофилите е Петко Каравелов, министър-председател, народен представител, а на проевропейски настроените Стефан Стамболов, също министър-председател, народен представител, а също и сподвижник на Ботев и активен деятел в Движението за независимост на България. Борбата между двата лагера е ожесточена. Тя завършва чак в края на Втората световна война, когато Русия практически окупира България и това положение продължи до 1989 година, до падането на Берлинската стена и рухването на Съветската империя. Веднага след 1989 година противопоставянето се поднови. Отново се сформираха два лагера – за Европа и за Русия. По един естествен начин за Русия се обявиха бившите комунисти и техните поддръжници. Примерите в това отношение са много, но особено фрапантен е днешният ни премиер Сергей Дмитриевич Станишев, който освен руско име има майка рускиня и съветски паспорт. У нас всеки знае колко огромно е явното и скритото политическо и икономическо влияние на Русия в България, дори и днес, когато сме вече пълноправни членове на НАТО и на Европейския съюз. От друга страна, основен двигател на прозападната ориентация на страната беше Съюзът на демократичните сили, като най-голям принос в това отношение имат министър-председателят Филип Димитров, президентът Петър Стоянов и външният министър Надежда Михайлова. През годините те успяха да наложат трайна прозападна външна политика, която в крайна сметка изведе България до днешния и международен статут. Влиянието на Русия е голямо обаче и в самата Западна Европа. Доставките на газ и други руски суровини за различните страни непрекъснато влияят на политическите им позиции по един или друг въпрос, поради което европейската политика към Русия съвсем не е единна и еднозначна. Това води и до практики, будещи усмивка, като случката с бившият немски премиер Герхард Шрьодер, който от канцлерското кресло директно се озова на работа в една от най-големите руски енергийни фирми. Впрочем, ако се върнем още по-назад, в края на Втората световна война и дори по време на Студената война, Западна Европа води едни доста двусмислени политики по отношение на Съветския съюз. Една от причините за това е, че Англия и Франция са съюзници със Съветския съюз в антихитлеристката коалиция. Но това съвсем не се отнася за Германия и Италия, например. Трябва да се изтъкнат и икономическите интереси и страхът от военната мощ на Москва. Всъщност това са и причините още на Ялтенската конференция през 1945 година, в края на Втората световна война, съюзниците Сталин, Рузвелт и Чърчил да се договорят Средна и Източна Европа да бъдат оставени в зоната на комунизма. Според черната книга на комунизма, написана от френските автори Стефан Куртоа, Никола Верт и други, в резултат на трагичната окупация на Средна и Източна Европа от Червената армия, в тези страни са избити без съдебна процедура около 1 милион невинни, а на над 40 милиона са били отнети имотите, гражданските права, правото на политическа или стопанска дейност. Не случайно тези страни бяха наречени социалистически лагер. Наистина си беше лагер и хората отвъд желязната завеса трудно разбира значението на това словосъчетание и до днес.
Така население от около 100 милиона европейци – Полша, Чехия, Словакия, Унгария, част от Германия, България, Румъния, Литва, Латвия и Естония, Югославия – попадна под убийствения ботуш на комунистите, който лесно може да се види на споменатата вече историческа снимка от Ялта между Сталин, Рузвелт и Чърчил. Западните политици оставиха Източна Европа на съдбата й. Видни западни интелектуалци ентусиазирано подкрепяха болшевишкия режим, водени от политическа наивност или по-често от комерциални съображения. Особено неприятен привкус има примерът с носителя на наградата Гонкур за 1916 година Анри Барбюс, който срещу щедри хонорари пише книга с възхвали за Сталин, Орджоникидзе и прекрасната Грузия, която току-що е потопена в кървава баня от гореспоменатите двама комунисти. След 1989 година и края на Студената война, Съветската империя започна да се разпада, притискана от множество натрупани икономически и политически проблеми. Тя не само изгуби своята периферия от страните от социалистическия лагер, сред които беше и България, но отделните републики в самата нея в продължение на няколко години извоюваха своята независимост. Този период на разпад, продължил до края на 20 век, позволи на страните от Средна Европа да се реинтегрират в Европа и Европейския съюз. За чест на европейските елити трябва да се каже, че бързо оцениха важността на момента и започнаха интензивна работа по приемането на Чехия, Словакия, Унгария, Полша, Словения, България, Румъния и прибалтийските страни в Европейския съюз. Всички си даваха сметка, че тези страни не са съвсем подготвени и не отговарят на критериите на Съюза, но въпреки това, след 4-5 годишна активна адаптация и уеднаквяване на законодателните и икономическите рамки, бяха приети в Европейския съюз. Разбира се, въобще не трябва да се подценява фактът, че населението от 100 милиона на тези страни представляваше един нов и голям пазар за западноевропейските икономики, както и нов, голям източник на високо квалифицирана работна ръка, което беше изключително примамливо за западноевропейските икономики. Западноевропейските капитали безпрепятствено навлязаха на подготвения от политиците пазар и бързо и ефтино завладяха по-голяма част от него. Правителствата на новите страни членки посрещнаха с одобрение този процес. Те отлично разбираха, че продават активи на ниска цена, но си даваха сметка, че това е единствената гаранция срещу Русия. И така, този път изборът на България в посока Запад изглежда окончателно решен. Страната е пълноправен член на НАТО и Европейския съюз. Въпреки това, влиянието на Русия е силно. Дори бих казал обезпокоително силно. Първо, защото управляват бивши комунисти, генетично свързани с Русия. Второ, защото в България има твърде много явни и полукриминални руски пари, които влияят на политиката. Важен пример в това отношение са президентските избори през 2001 година. Тогава един срещу друг се изправиха настоящият президент Петър Стоянов, демократично и прозападно настроен политик, ползващ се с над 70% подкрепа и доверие, и екс-комунистът и проруски настроеният Георги Първанов. Само 3 месеца преди изборите, победата на Стоянов изглеждаше предрешена. След което в кампанията на Първанов бяха налети огромни суми пари и изведнъж всички или почти всички медии, политолози и социологически агенции започнаха тежка негативна кампания срещу Стоянов. Бяха осигурени и 5-6 псевдополитически играчи, чиято единствена роля беше да клеветят Стоянов. Те нямаха политически послания и не искаха да спечелят изборите. Това бяха Богомил Бонев, Петър Берон, Рената Инджова, Жорж Ганчев и някои други. По този начин бе осигурена победата на Първанов. И това изглеждаше невероятно, така че учуден бе и самият Първанов. Този неочакван обрат беше осигурен с голямо количество пари, които според наблюдателите дойдоха от странните руско-съветски олигарси Майкъл Чорни и Денис Ершов, изгонени година преди това демонстративно от България. Влиянието на Русия е толкова силно, че руският посланик преди години си позволи да направи изявление в смисъл, че България е пета колона на Русия в Европейския съюз и НАТО. Нито президентът, впрочем бивш комунист и яростен противник на НАТО, нито премиерът, съветски гражданин, не реагираха на това предизвикателство. В този смисъл, проевропейски настроените българи, а и европейските институции трябва да бъдат предпазливи, защото никак не е изключено и занапред да продължават опитите България да бъде отклонявана от своя път към Европа и да бъде тласкана към една полуазиатска перспектива.
Опасността се засилва и от икономическото укрепване на Русия в резултат от двойното поскъпване на петрола и газа допреди една година. Политическият апетит на Русия, извън съмнение, се покачва в пряка зависимост от цените на суровините и това не може да не бъде отчетено. Пресен е примерът с Грузия, която беше брутално прегазена. Днес започналата вече световна икономическа криза силно влоши позицията на Русия, защото цените на енергоносителите паднаха наполовина. Въпреки това, ако Европейският съюз не води една активна и силно възпираща политика по отношение на Русия, страните от източната част на Съюза винаги ще бъдат изложени на прякото ерозиращо влияние на руските интереси.